с който ни подарява. Времето навън не е от най-приятните, но няма значение. Ние сме тук събрани в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Нека да се изправим, да започнем с молитва нашето богослужение, да оставим всичко в Божията ръка, да се доверим на нашия Господ и Спасител и да му позволим да извърши волята си във всеки един от нас. Благодарим Ти, Господи, за този следобеден час. Благодарим Ти, че отново можем да бъдем събрани тук на това място в Твоето име. Благодарим Ти за Твоите милости и благости, които се подновяват всяка заран. Благодарим Ти, че Ти си верен, Господи. Благодарим Ти, че Ти си същия вчера, днес и вовеки. Че Твоята десница не се е съкратилата да не може да благославя. Благодарим Ти, Боже, за това, че Ти имаш грижата за всеки един от нас, за това, че Ти имаш най-доброто, за това, че Ти умря на кръста за нашите грехове и възкръсна за нашето оправдание, за това, че Ти седиш отдясно на Отца и ходатайстваш за нас, за това, че идвайки при Тебе, Боже, ние получаваме Твоето приемане, Твоето одобрение, Твоето очистване, Твоето прощение и Твоето насърчение, Господи. Молим Те, благослови ни и тази вечер. Макар и малцина събрани, Боже, ние вярваме, че Ти си тук, защото си обещал своето слово, като си казал, където са събрани двама или трима в Мое име. Там съм и аз посред тях. Благодарим Ти, че Ти си тук и Ти благославяш чадата си. Молим Те да благословиш тези, които не са сред нас тази вечер. Там, където са, Ти да ги благословиш, Господи. Било в домовете си, ако има хора, които са болни, в болнични легла или където и да са, Боже, молим Те Ти да благославяш. Молим Те отново и за изцелението на брата Сени, на сестра Катя, Боже, в тяло, душа и дух да ги изцелиш, Боже, физически, психически, емоционално, Боже, да ги изцелиш, да покажеш милост към тях, да благословиш лекарите, които се грижат за тях, да им даваш мъдрост да правят, Господи, да вършат правилното лечение. Пази ги от грешки, Господи Боже, на съдите. Нека това семейство да се възстановят, Боже, и да Ти продължат да Ти служат с още по-голяма ревност и дразновение пред Тебе. Благослови и други страдащи, които има, Боже, и Ти молим за Твоето изцеление. Молим Те да благослови чадата си, ако има хора, които идват насам. Това лошо време, Боже, помогни им да пристигнат. Ако има и такива, които са решили да останат в своите домове, Ти бъди с тях там, където са. Благослови тези, които гледат или слушат нашето богослужение по интернет. Ти благослави всеки един, Боже, и Те молим и тази вечер изпрати Словото си. Дай изцеление, благословение, благодат и сила, Боже. И нека всички да бъдем насърчени и благословени от Тебе, защото Ти си казал, изпращам Словото си и то ги изцелява. Боже, ние Ти благодарим и Ти молим, благослови ни. Не само нас тук събраните, но навсякъде, където има събрани в Твоето име, Ти благослави. Всяка една църква, която се нарича с Твоето име, Ти благослави. Всеки един, който ще застане и ще говори Твоето Слово, Ти благослави. И дай на Твоите слуги да говорят Твоето Слово с пълна дързост, докато Ти простираш ръката си да изцеляваш и да стават знамения и чудеса чрез името на Твоя свят Син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Ние Те благославяме, издигаме Твоето име, благодарим Ти и се оставяме в Твоите ръце. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Добре дошли отново на всички. Нека да хвалим нашия Господ и Спасител, да ударим славата, която Той заслужава. Ще вляза в светая свети, ще вляза чрез кръвта на Христа. Ще вляза в светая свети, ще вляза да Ти се поклоня. Ще вляза в светая свети, ще вляза чрез кръвта на Христа. Ще
с кръвта на Христа. Ще вляза в светая свети, ще вляза да ти се поклоня. Отче, хваля те, покланям се. Отче, хваля те, покланям се. Името ти свято, свято е. Името ти свято, свято е. Отче, хваля те, покланям се. Отче, хваля те, покланям се. Името ти свято, свято е. Името ти свято, свято е. Името ти свято, свято, свято е. Името ти свято, свято е. Благославям те, плодородна добра земя, в изобилие от вода. Благославям те, благославям те и в скъдните времена, и дори след пустинята. Благославям те. В прослава ще превръщам всеки даротен, даже мрак да ме обгръща, ще казвам пак: благославям те, Господи, благославям те, благославям те, Господи, вечното ти име славно е. Благославям те, що от мен грее слънцето и животът спокоен е. Благославям те, благославям те и в път на страдание, когато Богът наприща. Благославям те. В прослава ще превръщам всеки даротен, даже мрак да ме обгръща, ще казвам пак: благославям те, Господи, благославям те, благославям те, Господи, вечното
благославям Те. Благославям Те и в път на страдание, дори болка да има, благославям Те. Ти даде, Ти отне, Ти даде, Ти отне, а моят избор е да благославям Те. Ти даде, Ти отне, Ти даде, Ти отне, а моят избор е да благославям Те. Ти даде, Ти отне, Ти даде, Ти отне, а моят избор е да благославям Те. Ти даде, Ти отне, Ти даде, Ти отне, а моят избор е да благославям Те. Благославям Те, Господи, благославям Те. Благославям Те, Господи, вечното Ти име славно е. Благославям Те, Господи, благославям Те. Благославям Те, Господи, вечното Ти име славно е. Благославям Те, благославям Те, благославям Те, благославям Те, благославям Те, благославям Те, благославям Те. Искам винаги да съм с теб, в присъствието Твое, все поблизо всеки ден да съм, там където си Ти. Искам винаги да съм с теб, обитание
Искам винаги да съм с теб, в присъствието Твое, все поблизо всеки ден да съм, там където си Ти. Искам винаги да съм с теб, в обиталището Твое. Не мога да Ти хваля отдалеч, искам само да съм с теб. Сърцето ми желае Тебе, душата ми жадува Теб. Създал за всичко вътре в мене, познаваш моето лице. Ела сега и ме променяй в присъствието си. И помогни ми да Те следвам, о Исус, да бъда всеки ден с Теб. Очите ми да виждат, ушите ми да чуват, Татко мой,
чувам, Татко мой, духът ми да живее с Тебе. Аз предавам се и всичко ме за Тебе. Ръцете си държиш света край мен и аз съм Твой завинаги. Исус, аз вярвам само в Теб. Исус, принадлежа на Теб. За Теб живея аз, за Тебе пея аз, със всичко в мен, със всичко в мен. Ще ходя с Теб, където водиш ме, в радост и плач, с мен си. Живея днес в Твоите пътища и обещания завинаги. О, Исус, Исус, аз вярвам само в Теб. Исус, принадлежа само на Теб. За Теб живея аз, за Тебе пея аз. Исус, аз вярвам само в Теб. Исус, принадлежа на Теб. За Теб живея аз, за Тебе пея аз, със всичко в мен ще хваля Теб. Да, със всичко в мен ще хваля Теб, Исус. Аз ще хваля, аз ще хваля Теб, аз ще хваля само Теб, Исус, аз ще хваля Теб, аз ще хваля, аз
Аз обичам те, Исус, аз вярвам само в те. Исус, принадлежам само на те. За теб живея аз, за тебе пея аз. Исус, аз вярвам само в те. Исус, принадлежам на теб. За теб живея аз, за тебе пея аз. За теб живея аз, за тебе пея аз. С всичко в мен. Свят си, аз покланям се, мой Господи. Алелуя, ти дойде при нас, промени света. Емануил, Исус Христос, не ме оставяш сам. Мой пастир си, над мен ти нежно бдиш. Емануил, ти създаде ярките звезди в непрогледна нощ. С любовта си ти ме призова, ще те следвам аз. Емануил, Исус Христос, не ме оставяш сам. Мой пастир си, над мен ти нежно бдиш. Емануил,
Емануил, Емануил, Емануил. Слава да бъде на Господа. Добре дошли отново на всички. Може да вземем нашите места. Благодарим на хвалението. Но нека да не сядат, защото разбрах, че един брат има рожден ден. Кой е той? Кой е рожденника? Ти ли си рожденника? Слава на Бога. На колко години ставаш? Мъжете могат да се питат. Колко? Аз реках 58. Добре, 8-8, две осмици, така ли? Значи имаш юбилей днеска, две осмици. Нека да поздравим нашия брат по случай рождения му ден. Бог да го благославя, да го държи в ръката си и да му дава според попросеното на сърцето му. Тук неговата снаха казва, че той е имал така на сърце да живее до 100 години. Нека да бъде Божията воля, така че Бог знае колко ще са дните ни. Нека да поздравим нашия брат. Как се казваш? Бойо. Добре, брат Бойо Боев. Бог да благослови и да ти дава сили и здраве и да го следваш. Амин. Нека да го поздравим. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Този празничен ден от Бог подарен, този празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покажем милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покажем милост, мир небесен да ти даде. Честит рожден ден, Бог да те благославя, може да вземеш мястото си. Преди да преминем към Словото Божие, ако има някой, който желая да благодари на Бога, може да го направи. След това ще размишляваме върху Словото. Има ли благодарност тая вечер? Ако има такива, дайте ми някакъв знак. Да, кажи. Достатъчно. Бог е този, който раздава справедливост, така че след като не си виновна, слава на Бога, че всичко е наред. Други благодарности има ли? Да, Староски. Слава на Бога, че Бог е помогнал да се разреши този въпрос. Амин. Слава на Бога, че е помогнал. Други благодарности има ли? Бог да благославя. Амин. Добре, ако няма други благодарности, ще преминем към Словото. Миналия път завършихме 26-та глава на Матей. Тази вечер предстои да разгледаме 27-та глава. Това са вече последните часове от живота на Исус Христос. Знаете, преди години беше създаден и филм «Страстите Христови», които говорят за
последните часове от живота на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Сега ще чета така стих по стих на абзаци, ще размишляваме и докъдето така разумно ни позволи времето. Както казах и миналия път, предната глава също беше много дълга, тая също е много дълга, но пък тия неща са много известни, ние много пъти сме ги говорили, ние сме християни и вярваме в това, което Господ направи, така че ако е рекал Господ, може да завършим и тази глава тази вечер. Но пак казвам, зависи доколко ще ни позволи времето. И така, Евангелието от Матей, глава 27, първо, от първи до 10 стих, първите 10 стиха. Матей 27 от 1 до 10. А на сутринта всички главни свещеници и народни старейшини се съвещаваха против Исус, за да го предадат на смърт. И като го вързаха, заведаха го и го предадоха на управителя Пилат. Тогава Юда, който го беше предал, като видя, че Исус бе осъден, разкая се и върна 30 сребърника на главните свещеници и старейшините и каза: съгреших, че предадох невинна кръв. А те казаха: нас какво ни засяга това? Ти умисли. И като хвърли сребърниците в храма, излезе и отиде и се обеси. А главните свещеници взеха сребърниците и казаха: не е позволено да ги слагаме в храмовата каса, понеже са цена на кръв. И като се съветваха, купиха с тях нивата на гранчаря за погребване на чужденци. Затова онази нива се нарича и днес кръвна нива. Тогава се изпълни изреченото, че чрез пророк Иеремия, който казва: и взеха 30 сребърника, цената определена за него и за него от израелтяните, и ги дадоха за нивата на гранчаря, както ми заповяда Господ. Амин. Тази глава започва както започва и предната. И в предната имаше съвещание, имаше съвет. Взеха решение кога да се разправят с Господ Исус Христос, и в предната глава в началото бяха решили да го направят след Пасхата. Но казахме тогава, че Бог е този, който определя времето, и Бог е този, който решава кога ще се случват нещата. Нашите времена, както каза псалмопевеца, са в Неговата ръка. Предната глава завършва с това, че апостол Петър се отрече 3 пъти от Господ Исус Христос, след като Господ преди това беше пророкувал и беше казал това нещо, че ще се случи. На Петър не му се вярваше много, както и на останалите апостоли. Както казах тогава, те дори нямаха шанс да се отрекат, защото избягаха и изобщо не отидаха там. Петър поне отиде, както се казва, да види края. Но след като се отрече, и според другите Евангелия, когато петела пропява, Исус го поглежда, погледите им се срещат, и предната глава завърши, че Петър излезе и плака горко. Тоест, той се покая, той разбра грешката си, отиде и се покая и се изповяда пред Господа. Тук обаче поведението на Юда е точно противоположното. Юда се облагодетелства финансово от предателството на Господ Исус Христос. Юда разбира последствие за какво става въпрос, разбира какво се е случило. Той се разкаива, но не се покаива. Той отива и връща парите и казва: съгреших, че предадох човешка кръв, и отива и се обесва. Тоест, пълно противоположност на поведенията. Апостол Петър не отива пред хората да се разкаива, не отива да се обяснява, не отива да казва на девойката там и на другите, които го питаха: абе, аз проявих слабост, ама сега ще изповядам, че аз вярвам в Исус Христос. Просто той отиде и оправи взаимоотношенията с Господа насаме. Тоест той отиде, плака горко, което означава, че той се е покаял. И по живота му след това виждаме, че Господ наистина е зачел това покаяние и Петър е възстановен. И той е първият, който проповядва в Деяния на апостолите 2 глава, когато Господ излива Святия си Дух. Петър е този, който проповядва първата проповед, и доста хора се покаиват следствие на неговата проповед. Юда обаче не постъпва така. Юда отива и пред хората той уж осъзнава до някъде какво е извършил, осъзнава, че е извършил грях, осъзнава, че е постъпил неправилно, отива, хвърля парите в храма, покаива се уж пред хората, разкаива се, всъщност той се разкаива пред хората. Те казват: ти му мисли, ние на нас какво не е, ние нищо не сме направили, ти отива и се оправи. И той вместо да се покае, отива и се обесва. Тоест, отрязва се всяка една надежда за спасение и за опрощение. Сега големия въпрос е, и много хора така се задават въпроса, и дори богослови размишляват на тая тема: какво би се случило, ако Юда се беше покаял истински? Ако той беше отишъл и беше плакал като Петър, ако той беше се покаял наистина, ако той беше направил това, което трябва да направи. Не знам, никого не ангажирам, но лично моето мнение, изследвайки Божието Слово и сърцето на Господа, от Словото Божие виждаме, че когато човек се покая истински и изповяда греха си,
Бог е готов да прости. Бог е готов да заличи. Бог е готов да даде нов шанс на човека. Единственото нещо, което остава, така да се каже, ако човек не се покае, ако прояви неверие или ако отхвърли Господ Исус Христос. Тук виждаме, че се изпълняват и старозаветните пророчества. Казах още в началото, че един от изразите, които евангелист Матей използва е: а това стана да се сбъдне реченото от пророка, и цитира пророчеството, защото това Евангелие, помните сигурно, че е адресирано до юдеите и в него се изявява Исус Христос като цар, като законният наследник, който сяда на трона на Давид, макар че израелтяните са го приемали като политически или са искали той да бъде политически цар, но Господ Исус Христос се явява като духовен такъв. Сега някой казва, че тук е имало противоречие, защото за 30 сребърника се казва в пророчеството на пророк Захария, но тук Матей използва един прием, който се е използвал в писането в тия времена. Той обединява две пророчества и даже книгата на пророците е започвала с Иеремия, както се е изследвали там в храма и така нататък, така че той обединява пророчество на Захария и пророчество на Иеремия, в което също се говори за тия неща, които ще се случат. И наистина, вижте, свещениците поне проявяват малко, как да кажа, малко етика, малко чувство, малко духовен страх и те казват: тия пари не е редно да ги слагаме в храмовата каса, просто тия пари не са за това да бъдат вложени в храма. Тоест те проявяват все пак малко съвест и купуват тая нива, която става нива за погребване на чужденци. Но както и да е, нито разкаянието на Юда, нито това пък отношение на свещениците там и на хората, които отговарят за храма, има някакво значение, защото така или иначе Господ Исус е предаден. Значение има истинското покаяние, значение има това, което ние правим пред Господа, изповядвайки нашите грехове, и Господ е обещал, че Той ще ни ги прости. След това Исус е изправен пред втория съд. Казахме в предната глава, че Исус е два пъти съден. Един път е съден според юдейските обичаи. В предната глава ние казахме, че след като Исус изповяда, че е Божия син, първосвещеника разира дрехите си и каза: нямаме нужда повече от свидетелство, той богохулства, той сам се подписа смъртната присъда. Но те са нямали юридическото право да осъждат никого, т.е. тия, които са можели да съдят юридически, това са били римляните, които са владеели по това време. Както и днес, например, църквата може помежду си да решаваме някакви неща, но съдилищата са тия, които решават споровете. Ние нямаме статута на съд. Както нямаме и статута, когато венчаваме някой, ние ги венчаваме пред Господа, ние ги венчаваме духовно, но църквата все още няма право да издава документ за брак, за граждански брак. Това го правят институциите. По същия начин е било и тогава, понеже вече те духовно са го осъдили, духовно го обявяват за богохулник, но трябва и властта да си каже думата, трябва властта да реши и тя да каже дали човека ще бъде осъден. Така че водят Исус Христос пред гражданския съд. А Исус застана пред управителя, казахме на предния стих, че те го заведаха при Пилат. И той като застана пред управителя и управителят го попита: ти юдейският цар ли си? А Исус му отвърна: ти казваш. Отново същия отговор. Ти казваш, ти юдейският цар ли си? Тук вече нещата отиват на политическа основа. Нещата отиват на основата, че юдейските първенци и водачи духовни, те искат да представят нещата на политическа основа и да кажат пред римските власти: ето този човек застрашава вашата власт. Той е този, който се провъзгласява за цар. Хората отиват и го следват, така че вашата власт е застрашена. На времето, когато идва тук Джони Нойер, точно преди промените, в началото на 89-та година, и в Сливен, и в Ямбол, и после във Варна, и особено във Варна, нещата са били много сериозни. Там аз не съм присъствал, но близки мои хора ходиха там и са били, някои от вас може би са били във Варна 89-та година, когато Джони Нойер проповядва. И властите са били много разтревожени, защото те виждат стичане на народ, стичане на хора. Там в Лозята, във Варна, където е била 50-та църква, даже църквата не може да събере хората навън, полиция, охрана, тогава милиция беше, но взети са всякакви мерки. Аз после задавах въпроси, тогава брат Пламен беше пастор на Нова Загора. Викам: добре, сега тия хора от какво се притесняват? Нали християните нищо лошо не правим, нали се проповядва словото, нито се говори политика, нито се говори за бунт. И по едно време беше повярвал един човек, който имаше така връзка с властите в Нова Загора, и той каза така: те се страхуваха, каза, от всяко едно събиране на хора, говоря тогавашната власт, което не е било предизвикано от тях. И те са го приемали като потенциална опасност. Тъй, че тук юдеите използват този прием, знаете, когато властта е застрашена,
се вземат нетрадиционни мерки, хората заради вицове, разказване на вицове са били хвърлени в политическите затвори и така нататък. Изобщо няма да коментираме сега властта, но това, което става с Исус Христос, защото то минава през властта така или иначе. И казва, ти казваш, ти юдейският цар ли си? Ти казваш. А когато го обвиняваха главните свещеници и старейшините, нищо не отговаряше. Тогава Пилат му казва, не чуваш ли за колко неща свидетелстват против теб? Но той не му отговори нито на едно обвинение, така че управителя много се чудеше. Той за първи път сигурно се сблъскваше с такъв случай, в който обвиняемия не се защитава. Когато го впита ти царя, ти казваш и толкова. Ние сигурно кой знае какви неща са говорили, той си мълчи. Знаете ли, в притчи има два стиха, които са били много интересни за мен, напълно противоположни. Единият стих казва, отговаряй на безумния според безумието. Първият казва, не отговаряй на безумния според безумието му, да не би и ти да станеш равен на него. И вторият казва, отговаряй на безумния според безумието му, да не би да се счете за по-мъдър от теб. И в началото не можех да разбирам тия стихове, докато после разбрах, че има случаи в които просто няма никакъв смисъл. Да отговаряш и да се защитаваш, просто ако някой си наумил нещо и си държи, просто няма смисъл. Убедил съм се в това нещо. Понякога може да спориш с радио, отколкото създадения човек. Или да говориш на стената, по-има шанс тя да ти отговори, отколкото човека нещо да направи. Просто няма смисъл. И има случаи, в които има някакъв шанс. Тогава вече трябва да се говори, за да може човека да се покае и да се прави. В случая Исус разбра, че просто няма никакъв смисъл да говори. Дори управителят се чудише на това негово поведение. А на всеки празник управителят имаше обичай да пуска на народа един от затворниците, когото биха поискали. А тогава имаха един прословут затворник на име Варава. И така, като бяха събрани, Пилат им каза, кого искате да ви пусна? Варава ли или Исус, наречен Христос? Понеже знаеше, че от завист го предаваха. При това, като седеше на съдийския престол, жена му изпрати до него да кажат, не прави нищо на този праведник, защото днес много пострадах на сън поради него. А главните свещеници и старейшините убедиха народа да изпроси Варава, а Исус предаден на смърт. Управителят ги попита, кого от двамата искате да ви пусна? А те казаха Варава. Пилат им каза, тогава какво да правя с Исус, наречен Христос? Те всички извикаха, нека бъде разпънат. А той им каза, че какво зло е сторил? Те още по-силно закрещяха, разпъни го. И така Пилат, като видя, че никак не помага, а напротив, че се повдига размирие, взе вода, умиси ръцете пред множеството и каза, аз съм невинен за кръвта на този праведник, вие му мислете. А целият народ отговори, кръвта му да бъде върху нас и върху децата ни. Тогава им пусна Варава, а Исус бичува и го предаде на разпятие. Вижте само каква картина. Вижте докъде стига духовната злоба, фанатизма и невежеството. Представете ли си картината? Политическата власт, лицето на Пилат, иска да оправдае Исус Христос, защото разбира, че няма повод да бъде осъден. И властите пък от друга страна, те не са съдили хора заради духовни неща. Така че в случая Пилат е със свързани ръце. От една страна вижда, че хората викат и искат той да осъди Исус Христос. От друга страна пък не намира никаква вина в него. И още нещо, жена му също му праща известие и казва, не дей да правиш нищо на този праведник, защото днес много пострадах на сън. Тоест тя имала някакъв кошмар, нещо е сънувала. Явно в сиестата си, т.е. следобедната си времка или сутрешната, не знам, защото нещата се развиват сутринта, Бог е предупредил нещо. И Пилат е притиснат от 3 места. От една страна вижда, че несправедливо го осъждат, от друга страна духовните водачи имат власт на народа и народа вече почва да се бунтува, което не е добре за него и за неговото управление. И от друга страна и жена му, и тя му изпраща известие и казва, той е човек, той е праведник, не дей да му правиш нищо, защото пострадах. И той какво прави? Взема компромисно решение. Взема вода, умива се, което по това време означавало, аз нямам нищо общо с това. Умива си ръцете и казва, вие му мислете. Те казват кръвта му да бъде върху нас и върху чадата ни. Те си подписват присъдата. И коментаторите, понеже докато се подготвях, четах различни коментари, богословите казват, че това нещо, тая изповед, това решение на духовните водачи, това, което те са казали, нека кръвта му да бъде върху нас и върху чадата му, е причината за страданието на еврейския народ през всичките години. За Холокоста, за концентрационните лагери, за всичките мъчения,
за разпръсването по целия свят, за изпълнението на всички пророчества. Бог в милостта си през 1948 година връща обратно Израел в обещаната земя. Бог в милостта си ги пази. И ги пази и до ден днешен. Но това, което са изрекли тогава духовните водачи, има сила и днес. Тоест, според тяхните вярвания, когато някой пострада невинен, този, който го осъжда, поема вината върху себе си. Това е изповедта. Но за мен тук в този абзац е най-важен въпроса на Пилат. Така, кого от двамата 17 стих искате да ви пусна? Те казаха Варнава. И вижте сега 22 стих. Пилат им каза: тогава какво да правя с Исус, наречен Христос? Това е въпроса, който всеки един човек днес трябва да си зададе. Какво да правя с Исус Христос? Какво трябва да бъде моето отношение към Него? Ние разбираме историята. Исус бива предаден и пострадва според пророчества. Той трябва да извърши това нещо. Той се е молил преди това. Каза: Отче, ако е възможно да ми отмине тая чаша. Тоест, пророчествата се изпълняват. Но всеки има лична отговорност за това, което прави. Дори отричането на Петър и на апостолите, Господ ги предупреждава преди това. Но Петър трябваше да се покае за това, което е направил. Защото ако не беше се покаял, нямаше как Господ да му прости. Юда предаде Исус Христос, но той не се покая. Днес ние може да кажем: аз не съм израелтянин, аз съм добър човек, аз на никой нищо лошо не съм правил, старая се да имам порядъчен живот, старая се да върша това, което се изиска от мене. Въпросът не е какъв си ти. Въпросът е какво ще направиш с Исус Христос. Това е въпросът. Исус Христос умира и умря за греховете на цялото човечество. И както го казах и преди това, и в притчите, които разглеждахме в 25 глава, няма среден път. Или си от едната страна, или си от другата. Малко ще видим и разбойниците. Или си от едната страна, или си от другата страна. Какво да правя с Исус Христос? Това е въпросът, който всеки трябва да се даде. И от отговора, който ще дадем, зависи къде ще бъдем през вечността. Ако ние приемем Исус Христос, ако ние кажем: Ти си Христос, Сина на Всевишния, ако ние кажем: Грешен съм, Господи, прости ми, покаявам се за греховете си, ако ние отворим сърцата си за Исус Христос, Господ ще ни прости и ние заставаме от дясната страна. Както казват руснаците, от правата, от правилната страна. Оттам идва направо, надясно на руски. Защото те вярват, че дясната страна е правилната страна и там трябва да бъде човек. От дясната страна на Бога. Както и да е. Няма да ви говоря за посоките сега на руски, как се изразяват. Но от коя страна сме ние, зависи от отговора на въпроса, който е зададен. Какво да правя с Исус Христос? Това е въпрос, на който трябва да отговори всеки един човек, който живее по лицето на цялата земя. И не само да отговори, но и да промени живота си според отговора на този въпрос. Така че, ако не сме си задали този въпрос, какво да правя с Исус Христос или какво правя с Исус Христос, време е да си го зададем. Защото ние не знаем кога ще дойде края. Не знаем кой кога ще премине от тая земя. Но от отговора на този въпрос зависи къде ще бъдем през вечността. Пилат дори зададе този въпрос. Какво да правя с Исус Христос? Той дори, политическата власт, тогава осъзна, че несправедливо, отят, от злоба, те го обвиняват. Даде шанс. Кого да пусна? Исус, наречен Христос или Варава? Те подстрекаха народа да вика Варава. И между другото, трябва да кажа две думи за Варава. Той е първия, който приема милостта на Исус Христос. Преди още часове преди Исус Христос да умре на кръста. Той е първия, който получава спасение по благодат. Надявам се да е осъзнал и духовно, защото той беше освободен политически, т.е. беше пуснат от затвора, дано да се е покаял. Но той е преобраз, той е олицетворение на това да не получиш това, което заслужаваш. Т.е. да получиш Божията милост. Милостта е това да не получиш това, което заслужаваш. Трябва да бъдеш осъден, обаче биваш оправдан. Благодатта е обратното. Да получиш това, което не заслужаваш. Тоест, Бог ти дава нещо даром. Така че ние имаме Божията милост, т.е. не получаваме това, което заслужаваме. Не сме осъдени като престъпници, ако сме повярвали естествено в Исус Христос, сме го приели като Господ и Спасител и на отговора какво да правя с Исус Христос. Ние сме казали: да, Господи, аз отварям сърцето за Тебе, приемам Те за мой Господ и Спасител, искам от сега нататък да живея така, както Ти искаш от мене.
И благодат, ако сме тръгнали с Исус Христос, Той ни дава дарове и духовни, и физически, и всякакви, и Той се грижи за всичко в нашия живот. Бог да ни благославя. Какво да прави с Исус Христос? Отговори си на този въпрос, защото това е един от най-важните въпроси, които човек трябва да се зададе, и отговорът е също толкова важен. Тогава войниците на управителя, вече решено е, че ще го разпъват, тогава войниците на управителя заведоха Исус в приторията и събраха около него цялата рота. И като го съблякоха, облякоха го в червена мантия. Сплетоха венец от тръни и го наложиха на главата му и сложиха тръстикова пръчка в дясната му ръка. И като коленичеха пред него, подиграваха му се, като казваха: здравей, царю юдейски! И го заплюваха, взеха тръстиковата пръчка и го удряха по главата. И след като се подиграха с него, съблякаха му мантията и го облякоха в неговите дрехи и го заведоха да го разпънат. Каква подигравка? Какво отношение? Какво невежество? Когато го разпъват, евангелист Лука е записал своето Евангелие, Исус Христос се моли: прости им, Отче, защото те не знаят какво правят. Невежество до едно положение. Обаче, когато нещата са сериозни, ние трябва да имаме сериозно поведение. Червената мантия е преобраз на това, че Исус поема греховете. Още Исаия в 1 глава 18 стих казва: елате сега да разискваме. Ако са греховете ви като мораво, ще станат като бяла вълна. Ако са червени, ще станат като сняг. Тоест, червеното е преобраз на греха, преобраз на осъждението, а бялото е преобраз на оправданието. Както се казва в Откровение на Йоан, тия, които са спасени и изкупени, те са облечени с бялата дреха на оправданието и те застават пред Господа. Така че тук преобразно войниците всъщност изпълняват пророчеството, че Исус Христос понася греховете на целия свят. Те му се подиграват, не знаейки дори какво правят, искат да им познае кой е ударил и така нататък. Сякаш се играят, като едно време като деца играехме една такава игра, нали, познае кой те удари и така нататък. Но това не е игра. Духовните неща не са игра. Отношението към Исус не е игра. Днес има хора, които и в такива забавни предавания се подиграват с духовното, подиграват се с църква, подиграват се с свещеници и с какво ли не, и си правят с това нещо весело. Вижте, има време човек да се весели. Аз не съм против това, аз съм весел човек. Аз обичам да се веселя. Но не може да вземаш на подбив духовните неща. Не може с сериозните неща да се правиш подигравка. Не може с сериозните неща да ги хулиш. Както казва Библията, има време за всяко нещо. Когато сме сериозни по отношение на Исус Христос, сме сериозни по отношение на духовните неща, сме сериозни. Някой сигурно ще каже: аз никога не съм имал такова отношение. Откъде знаеш? Отношението ти към близките, отношението ти към Исус Христос, отношението ти към Божия народ. Понякога дори се така изкушаваме и да разказваме анекдоти и такива неща. Войниците го направиха в незнанието си. Господ отново изпълнява пророчествата. И особено Исаия 53 глава, която се казва, че като овца, която пред стригачите си не издава глас, така и той пострада. Стигаме до самото разпъване. А на излизане намериха един киринеец на име Симон. Него заставиха да носи кръста му. И като стигнаха до едно място, наречено Голгота, което значи лобно място, дадаха му да пие вино размесено с лъчка. Но той като вкуси не прие да пие. И когато го разпънаха, разделиха се дрехите му, като хвърлиха жреби. И седнаха там да го пазят. И поставиха над главата му надпис с обвинението му, който гласеше: този Исус, юдейският цар. Заедно с него бяха разпънати двама разбойници, един от дясно и един от ляво. А минаващите оттам му се подиграваха, като клатиха глави и казваха: ти, който разрушаваш храма и за 3 дни пак го съграждаш, спаси себе си, ако си Божий син, и ако си Божий син, слез от кръста. Също и главните свещеници с книжниците и старейшините го подиграваха, като казваха: другия е избавил, а пък себе си не можа да избави. Той е Израилевият цар? Нека слезе сега от кръста и ще повярваме в него. Упова на Бога, нека го избави сега, ако му е угоден, понеже каза: Божий син съм. По същия начин го ругаяха и разпънати с него разбойници. Когато прочетем останалите Евангелия, разбираме пълната картина. Говори се, че са му сложили венец от тръни, говори се, че са го удрили, говори се много такива неща. Разбойниците, евангелист Лука предава разговора между двамата разбойници, че единия
го хули и казва, ако си Божий син, слез от кръста и ние да слезем, както и тук се спомена, че и тълпата е правила такова нещо. Другия се покайва, казва, ти поне нямаш ли страх от Бога? Ние поне заслужено сме тук, заслужаваме нашата присъда. Този нищо не е направил и Господ отговаря на този разбойник и казва, още днес ще бъде с мен в рая, което означава, че има спасение за всеки един, който се покая. Нали? Преди малко говорихме, ако Юда се беше покаял, щеше ли да бъде спасен. Ако той разбойник се покая минути или часове преди да свърши неговия живот, то всеки един, който се покая, има надежда, има шанс. И Бог е този, който прощава, когато един грешник се кая. Амин! Слава на Бога! Няма значение на колко си години, няма значение дали си имаш много правилен в своите очи или много грешен, защото това е другата крайност. Едната крайност е, хората казват, аз съм добър човек, другата крайност е, аз съм пък много грешен. Някои казват, Бог мене няма да ме приеме, аз съм много зле. Вижте, Бог приема всеки един, който се кае. Амин. Библията казва, че няма праведен нито един. Всички се грешиха и не заслужават да се посравят от Бога. Колкото и да си мисли, че си праведен, дори от дете да сте вкарвали в църква да са те носили, има един момент, в който трябва да изповядаш греховете си, да приемеш Исус Христос и да тръгнеш. Благодаря на Бога, че от дете сте носили на църква и от дете си тръгнал, но знай, че и ти си толкова спасен или по същия начин се спасяваш, както и всички останали. Всеки има нужда от покаяние и от прощение на греховете. Разпъват го, пълно неведество отново. Да, ако ти си, вижте, това е мнението и днес на хората. Ако има Господ, що има страдание? Ако Господ е с вас, защо се случва? Он ден, между другото, ще кажа накрая, но брата Сен и сестра Катя катастрофираха. Трябва да се молим за тях още. Брата Сен още е в интензивното. И задаваме въпроса, що се случва това? Оная година, що аз трябваше да катастрофирам? Нали отивам да върша Божията работа? Бам, и една кола замина. Както и да е. Бог беше милостив, че на мен нищо ми нямаше. И се случват такива неща постоянно. И на вярващи, и на невярващи. Случват се такива неща. И ние постоянно грешим, като кажем, той нещо е сгафил, той нещо е съгрешил, Господ нещо го наказва и така нататък. Йов сигурно беше така, апостол Павел сигурно беше така, други Божии мъже и жени в Библията сигурно бяха много грешни, след като страдаха и претърпяваха най-различни неща. Нашите очи може да е така, но не и в Божиите очи. И Бог всичко прави с цел. Бог има план за всяко едно нещо. И Бог нищо не допуска и нищо не става без Неговото знание. Амин. В случая с Исус Христос. Вижте колко зле, вижте колко неподготвени говорят. Исус умира там да понесе греховете на цялото човечество и включително и на тия, които хулят там и се подиграват и казват, ако си Божий син, слез, уповава на Бога, нека го избави сега Господ, или на другия помагал, нека помогне на себе си. Това е отношението на света и днес към нас, не е ли така? Не дай си Боже, случи се нещо на някои християни, всички почват вече да говорят, виж какво стана сега. Други даже казват, какво да ходя на църква, виж и християните какво ги постига. Ако ние се съобразяваме с мнението на хората, никога няма да извършим Божията воля. Важното е какво Господ казва за вас. Амин. А се казва в Словото Божие, който засяга вас, засяга зеницата на моето око. Какво каза Господ на Савел, преди да стане Павел, когато гониш църквата? Каза, Савле, Савле, той дори не каза, защо гониш моята църква. Господ казва, Савле, Савле, защо ме гониш? Така че, мили мои, може да не сме от най-изтъкнатите в това общество, но щом сме с Господа и щом Господ е с нас, ние сме най-благословените. Амин! Може да не сме милионери, може да имаме и ние проблеми, може да носим очила, може да страдаме, може да се явяваме на тел комисии или на какви ли не неща, или да пием хапчета всеки ден. Важното е дали Господ е с нас. И щом Господ е с нас, кой ще бъде против нас? Исус и тук даде пример. Говориха какво? Той не можеше ли да направи чудо? Какво каза на Петър, когато го залаяха? Прибери ножа, ако беше те, вика, 12 легиона ангели, ще повикам 70 и колко хиляди. Ще повикам тук да се разправят. Не е това целта. Целта е да се извърши Божията воля. Амин! Много е лесно за Господа. Много е лесно. Сега дума да каже и край, всички сме здрави. Няма да има никакъв проблем. Не е ли така? Бог може ли да изцели всяка една болест? Абсолютно. Вярвам го е. Сега само една дума да каже и всички изведнъж ще пращим от здраве в църквата. Да, ама не. Бог не го прави. Защо? Не знам, питайте него. Знам, че може. Знам, че само една дума да каже ще стане. Знам, че за него няма невъзможни неща. Ние обаче търсим причините си в някой друг. Що не става чудеса, ами пастора виновен. Щото и не става, ами ели кой си виновен. Щото и не става, ами ели кой си виновен. Хора, къде е Господ в цялата работа?
Той пастор е на челна стойка да се изправи. Ако Господ реши нещо да не стане, то няма да стане, така или иначе. Амин! И ако Господ реши нещо да стане, то става. Слава на Бога! От нас какво се иска? Вяра, упование и твърдост до край. Амин! Това се иска. Ако съм казал да на Исус Христос, ако на въпроса, който зададе и Пилат, какво да правя с Исус Христос, аз съм казал, да, Господи, аз съм грешен, ти си праведен, ти умря на кръста заради мене, покаявам се за моите грехове, отварям сърцето си за тебе, прости ми, искам от сега нататък да живея с тебе. Това е. Болести може да има, очила може и да има, хапчета може и да има, болници може да има, операции може да има. Какво от това? В крайна сметка нашия живот не е тук за тая земя. Пришелци ли сме? Пришелци сме. На всеки му се иска повече, както и брат Бойо си пожелал 100 години да живее, но там Господ определя. Той знае. Дядо Ени почина на 101 години и половина. Веднъж кръщавах една жена на 93 години там с брат Георги Мишленков и страна Нетка. В Странджанския край. И милата се молеше, Господи, благо ще ми приточи в реката, трепери цялата тя една студена вода. Трепери и вика, Господи, благодаря, че до сега съм държал и не съм починал, за да повярваме да бъда спасена. И доколкото разбрах от брат Георги, май още 1-2 години след това сестрата е живяла с Господа. Слава на Бога! Бог е този, който определя. И Бог е този, който знае. И това дали нещо ще се случи или няма да се случи, Бог е който определя нещата. Хората абсолютно невежество. За съжаление, понякога и в нашите църкви е така. За съжаление го казвам. 50-ни църкви, изпълнени със Святия Дух, вярваме в пълното Евангелие, приемаме Исус Христос, вярваме в кръщението на Святия Дух, говорим езици, приемаме дарите на Святия Дух и почваме да мърморим и да се оплакваме и да се чудим и за каквото и не ставало, за какво и не ставало. Хора, да продължаваме да се молим и да уповаваме на Бога. Бог и днес изцелява. Откак съм в тази църква, не съм правил статистика, но Бог е вършил много изцеление. Не защото съм аз, а защото Той е решил да го направи. Амин! И до ден днешен, пак казвам, не знам защо така става, но моето наблюдение е тук, че Бог много работи чрез помазания. Повазвам някога и не съм правил статистика, но 80-90% съм 100% сигурен, че Бог изцелява. Амин! Слава на Бога! Така. Ругатни, разправи, обвинения, хули. Обаче Бог си върши работата. И срещу църквата е имало така, но Бог върши ли си работа? Върши. А от 6-тия час до 9-тия час тъмнина покриваше цялата земя. Т.е. от 12 на обед до 3 часа след обед. А около 9-тия час Исус извика със силен глас. Ели, Ели, лама савахтани. Т.е. Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казаха, той вика Илия. Отново невежество, поне писанията да знаеха, защото това го пише в 22-я псалом. И веднага един от тях се завтече, взе гъба, натопи я в оцет и като е надяна на тръстикова пръчка, даде му да пие. А другите казаха, остави да видим дали ще дойде Илия да го избави. Сирджи и колкото искаш. А Исус като извика пак със силен глас се издъхна. И ето завесата на храна се раздра на две отгоре до долу. Земята се разтресе, скалите се разпукаха, гробовете се разтвориха и много тела на починали светии бяха възкресени, които като излязоха от гробовете след неговото възкресение, влязоха в святия град и се явиха на мнозина. А стотникът и онези, които заедно с него пазеха Исус, като видяха земетресението и всичко, което стана, много се оплашиха и казаха, наистина този беше син на Бога. Там бяха още и гледаха отдалеч много жени, които бяха следвали Исус от Галилея и му служиха. Сред тях бяха Мария Магдалена и Мария майката на Яков и на Йосия и майката на Завидеевите синове. Отново, когато прочетем и 4 Евангелия, виждаме пълната картина. Преди да издъхне, накрая, след като казва Ели, Ели, ламах самахтани, т.е. Боже мой, защо не си ме оставил, цитира 22-я псалом. Това е месиански псалом. Господ издъхва и преди да издъхне казва свърши се. Т.е. свършено е, завършено е. Делото е доведено до края. Точка. И от този ден до ден днешен всички ние се спасяваме чрез вяра в Исус Христос, чрез вяра в Неговото дело. Амин!
Отново невежество, отново се чудят. Мислят, че вика Илия. Други пък казват, дай да видим дали ще дойде да му помогне. За съжаление, и този момент го има в църквите днес. Някой се опитва да прави нещо, другите викат, чай да видим сега дали ще го направи. Ай да видим сега дали ще се справи. Той е много приказано да видим дали ще го направи. Вместо да кажат, ей, този човек иска да направи нещо, чакай да взема да му помогна, бе. Спомням се на едно събиране на Карандила, беше преди доста години. Един от говорителите беше брат Наско Лазаров. Той сега е в Америка със семейството си. И преди да започне своето поучение, беше още на поляната, там времето, когато все още имаше огньови, правихме, представете си при колко време горе, вече е забранено да се покладе огън. И там бяха натрупали дърва и той беше помолил да донесат 2 брадви. И едната така беше оставила настрани и преди да започне точно лекцията си каза, абе ще ме изчакате ли малко, имам малко работа да свърша, и взе едната брадва и почна да сече там едни дърва. И почна да сече и сега всички стоят и чакат. И по едно време едно момче се сети и видя, че има свободна брадва и отиде я взе и каза, брат Наско, да взема да ти помогна. И темата му беше точно за това. За това как работим за Господа, помагаме ли се един на друг. И когато видим, че има някаква опция, някаква възможност да свършим нещо за Господа, дали отиваме и се притичваме. Всички стоят и чакат и гледат сега. То с какво му стана, още трябва да говори, той взе брадвата и почна да цепи дърва там, да сече дърва. А имаше свободна брадва. Понякога сме ние така. Някой се опитва да прави нещо, напъва се да прави нещо. Не само, че ни помагаме, ами даже така малко злорадстваме, малко така. Да видим сега какво ще стане. Бог да ни пази. Не да гледаме какво ще стане, ами да питаме, Господи, какво мога да направя? Къде да се включа? Какво имаш за мене? Нали знаете брашляна какво прави? Колко от вас са виждали брашлян? Преди няколко години чистихме парка. Чистихме дърветата от брашляна. Защото той се увива и почва да смучи от дървото, докато дървото изсъхне. После се намира друго дърво. Големия въпрос е, какво правим ние? Дали наистина искаме да правим нещо, или задушаваме и заглушаваме тези, които се опитват да направят нещо, че се опитваме да се хвалим с техните постижения после. Споменават се и жените, които следват Господ Исус Христос. Те присъстват навсякъде в Евангелието. Лука отделя особено внимание на служението на жените, това, което правиха. До края са там. Дори на Възкресението те са първи там, на гроба. Бог да благослови жените. Някой ще каже ли амин? Амин! И когато се свечери, дойде един богаташ от Ариматея на име Йосиф, който също се беше учил при Исус. Той дойде при Пилат и поиска тялото на Исус. Тогава Пилат заповяда да се даде. Да му се даде. Йосиф, като взе тялото, уви го с чиста плащаница и го положи в своя нов гроб, който беше изсякал в скалата. И като привали голям камък на громната врата, се отиде. А там бяха отново жените. Мария Магдалена, другата Мария, които седяха срещу гроба. Предния път мисля, че казах, понякога можеш да извършиш едно дело за Господа. Помните ли? И това дело да има голям отпечатък. Говорихме за оная жена, която отиде и помаза Исус Христос. И те я обвиняваха, той каза, оставете я, тя направи добро дело. Тя ме подготви за погребение. Тук се появява една персона, един герой, за който не се споменава преди това. Йосиф от Ариматея. Разбираме, че той е бил общински съветник за времето си, той е бил почтен, той е бил богат и се изпълнява отново Исаия 53 глава. Че каза, по смъртта му той беше причислен към разбойниците, обаче погребението му беше като на богатите. Тоест, Йосиф от Ариматея отива там и вижте сега колко е важно да имаме хора, да има вярващи християни във всяка една област на обществения живот. Ние може да говорим много неща, обаче където има християни, нещата са различни, нали? Друго е да има християни в сферата на образованието, в медицината, в политиката и навсякъде. Страхотно е да има такива хора. Може веднъж Бог да ги употреби, но ще ги употреби по един мощен начин. Спомням си, един от пастирите предния мандат беше общински съветник в Бургас и там властта беше взела някакви решения да облагат църквите с някакви огромни такси, смети и други такива неща.
той казва, чакайте, църквите пък какъв буклук правят, че да им слагате такива големи такси смети. Чрез неговата помощ, нали, нещата се оправиха и слава на Бога, за което. Тук виждаме Йосиф от Ариматея, отива, явява се при Пилат, има право да го направи. Не и господин Иван от еди кое си село, когото никой не познава. Избрах името произволно, да не ми се разсърди някой, ако се казва Иван, нищо лично. Той дойде при Пилат, поиска тялото на Исус, Пилат заповяда да му се даде, точка. Ето. Бог има нужда от хора. Йосиф извърши едно дело. В Евангелието от Йоан се казва, че и друг човек се е намесил, и това е Никодим, който отива при Исус нощем, който говори с него. Никодим се появява още на едно място в Евангелието от Йоан, когато вземат съвет да осъдят Исус Христос, и той казва, чакайте бе, ние по нашия обичай, по нашия закон осъждаме ли някой преди да сме го изслушали, и накрая, когато го погребват, Йоан казва, че Йосиф е осигурил гроба, а Никодим е осигурил ароматите. Тоест, той е жертвал ароматите. Тия 100 литри, не 100 литра, литра, а 100 литри. Единицата е литра и в множествено число е литри. Това го пише в Евангелието от Йоан. Всъщност, Йосиф отива при царя, взема разрешение, взема тялото на Исус Христос, осигурява гроба, той вече е купен, вече е изсечен, вече е готов. А Никодим осигурява ароматите, осигурява това миро, с което е бил помазан Господ Исус Христос, което също си е било много скъпо. Никодим, който отиде при Исус нощем в 3 глава на Йоан. И следствие на разговора Исус каза, аз съм пътя? Не, извиняйте. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя еднороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Слава на Бога. Бог използва хора. Бог може да използва тебе. Може да те използва за едно значимо нещо в живота ти. И това да даде отпечатък за много хора. Съжалявам, че тук ги няма от неделното училище, но съм чувал много истории, в които хора, които са учили и са били в църква като малки, и са учили в неделно училище, било урок, било момент, било призив на неделния учител и на неделната учителка, те са покаяли, приели са Исус Христос или са били кръстени в Святия Дух. И след това тогава деца, след това като пораснат, оказват влияние на много хора. Така че, ако има хора от неделното училище, ти не знаеш дали бъдещия президент на България не е в неделното ти училище, или не знаеш бъдещия евангелизатор, когато Бог ще използва, дали не е това дете, което понякога ти създава проблеми в неделното училище. Детето в твоето семейство, твоите деца, ти не знаеш утре Бог по какъв начин ще ги употребява. И когато Бог почне да ги употребява, може един ден да каже, това, което имам, го имам вследствие на възпитанието на майка си или на баща си или на влиянието на моите родители. Колко родители искат да чуват такова нещо? Децата им да оценяват това, което те са направили, пък баби и дядовци. Също, слава на Бога. Както се казва за Тимотей, майка му и баба му са повлияли в неговия духовен живот. Така че може ти твоето дете да възпитаваш Тимотей или някой, който един ден Бог ще употребява. Бог да ни благославя. Бог да ни дава сили. Ето ви го Йосиф от Ариматея. Накрая, но в точния момент, той се появява, прави точното нещо. Отива където трябва, прави каквото трябва за Божия слава. И името му е записано в Евангелията. Амин! Също и Никодим, който отива при Исус нощем, отива със своите въпроси, отива със своите притеснения. Господ не го отхвърля, дава му най-страхотните изявления, дори златния стих е казан в разговора на Господ Исус Христос с Никодим. И накрая Никодим отива, Йосиф взема тялото, Никодим осигурява ароматите и погребват Господ Исус Христос. И невероятно, но факт, ще завършим тая глава. Имаме още 5 минутки. Не, че имаме някакъв час, но все пак аз поне за себе си така съм приел, че до 8 часа е така нормално време да завършим богослужението. Какво прави властта? Почнахме с нея и завършваме с нея. И на следващия ден, който беше след деня на приготовлението, т.е. петък е минал, деня на приготовлението е Параскеви или петък, т.е. събота, Исус вече е погребан. Главните свещеници и фарисеите се събраха при Пилат и казаха: Господарю, спомнихме се, че онзи измамник приживе каза, след 3 дни ще възкръсна. Най-болното е, че тия хора имат информация. Те са чували, те са знаели. Разбирате ли? Те това нещо го знаят. И те отиват пак при властта, защото, нали, трябва политическата власт да си каже думата.
Затова заповядай гробът да се пази здраво до третия ден. Да не би учениците му да дойдат и да го откраднат и да кажат на народа: възкръсна от мъртвите, така последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им каза: вземете стража, идете, пазете го както знаете. А те отидоха и завардиха гроба и заедно с стражата запечатаха камъка. Бог е велик. Амин. Това, което направиха тия хора, както се казва в една наша приказка или мъдрост или сентенция, казват, вместо да му избуде очите, той му изписа вежите. В случая, това, което направиха духовните водачи, подкрепени от политическата власт, беше да направят така, че да е абсолютно сигурно, без никакви съмнения, че Исус Христос е възкръснал от мъртвите. Амин. Това, че те вардиха гроба, това, че сложиха стража, това, че го запечатаха с печатите си, след като Исус възкръсва, потвърждава, че той наистина е възкръснал. Амин! Защото ако не бяха го пазили, можеше да има някъде някакво съмнение. Можеше някой да се каже, макар че, логично, ако аз съм ученик на Исус Христос, аз отида и след третия ден намеря тялото вътре, първо няма да го открадна изобщо, ще разбера, че всичко е било заблуда, и второ, дори и да го открадна, каква сила ще имам после да проповядвам, че някой е възкръснал, като знам, че той не е възкръснал? Разбирате ли за какво става въпрос? Няма сила. Това е алогизъм. Това, което те поискаха, е алогизъм. Просто не е нормално ти да отидеш, да разбереш някаква измама и след това да се радваш, че си бил измамен. Кой нормален човек би го направил? Кой нормален човек би го направил? Даже измамените понякога не смеят да си признаят, не смеят да отидат на властта да се обадят, заради да не се изложат. Разбирате ли за какво става въпрос? Когато обаче някой отиде се обади и после да видиш другите: и мене ме измамиха, и мене така стана. Другите от този момент са си трябвали, защото да не се излагат. Да не говорим, когато става въпрос за малтретиране на жени. И статистиката никога не може да бъде пълна, защото много трудно една жена ще отиде и ще се признае, че е малтретирана по какъвто и да е начин. Тук не коментирам, нали? Не говоря само физически, но и по други начини. Обикновено това нещо се покрива. Дори момичета и жени, които са били изнасилвани, също не смеят да го кажат, защото си лепват петно. Всъщност те не могат да се покажат пред обществото. Как ще каже, мене ме изнасилиха, примерно. Гледа да си мълчи там, да се траи, да не се излага и толкова. Но тук ние виждаме, че това, което направиха водачите, това, което направи властта, помогна, за да бъде още по-сигурно, че Исус Христос възкръсна. Слава да бъде на Господа. Както се казва, всичко съдейства за добро. В стража, печати, както пророк Илия се сещам, когато имаше духовен спор с Вааловите пророци, той какво ви караше? Викайте по-силно, бе! Дайте по-силно, викайте, бе! Ма вашия Бог може да има работа, може някъде да спи, може да е нещо заед. Викайте, той ги подстрекаваше. Викайте по-силно. И цял ден викаха, нищо не се получи. Даже се изпорязваха. И накрая Илия какво направи? Обратното на логиката. Донесете вода, излейте, айде още един път, айде още един, когато 180 литра вода са изляли там. Обикновено, когато палиш огън, го пали с сухи дърва, нали? Илия направи точно обратното. Донесете вода, още вода. Помоли се с една кратка молитва, не повече от 2 минути, ще отнеме да я прочетеш молитвата на Исус, на Илия. Огън падна от небето и запали се изгарянето. Защо Илия искаше вода? Защо направи това? За да бъде абсолютно сигурно, че това, което става, е от Господа. Амин! Тия хора тук си помислиха, че спрат Господа. Кой може да спре Господ? Печати, стражи, власт, противопоставяне, гонение могат ли да спрат Господа? Не могат. Ще завърша с това, за което се моли китайската църква. Много пъти съм го казал, пак ще го кажа. Китайската църква се моли, или църквата в Китай по-скоро, се моли следната молитва: Господи, премахни това гонение, искаме да имаме свобода, както другаде да те проповядваме свободно. Но Господи, ако заедно с спирането на гонението ще спре съживлението, ние не искаме да спреш гонението. Представете ли си? Така се моли църквата в Китай. Ако е възможно, да спре гонението. Но ако заедно с гонението спре и съживлението, те не искат да спре гонението. Защото искат да има съживление. Амин!
Ама да има съживление, трябва да се плати цена. Ние искаме нещата да се случват без да платим цена. Няма как да стане. Няма как да стане. Днес реклами, всичко учи и прокламира и рекламира продукти. Лесно, удобно. Там някакви неща, ма вземаш го, той по-да лъска направо. Абе, извинявай много, ама нали някой трябва да върви след това нещо, бе. Сега, които са домаки, не знаят за какво говоря. Абе, я ти го замацай го за така. Че ще е така, хоп, сега си пееш, ще си вървиш, айде, килимът е чист. Извинявайте много, ама живеем в този свят и знаем за какво става въпрос, нали? Чак пак толкова. Сега, вярвам, че има неща, които повече помагат, ама. Чак пак без усилия, чак пак без нищо. Ей, така, само да си пееш и да се радваш, и само да вземеш тония прах, да го пуснеш, там и децата ти може да се ги направи дрехите, ма на... Каквото ще да е, бам, слагаш от точния прах и бам, дрехите чисти. Цвета, както си е купил, че даже е по-свежа, нали? И си ги носят нещата винаги в чанти. Тя се чуда тези неща, как ги носят чанти, но това е друга тема, отива в сферата на рекламите. Много се забавлявам понякога, защото правят глупости. Хората са свикнали, затова ви го казвам и завършвам. Всичко да е лесно, да е удобно и ако можеш да платиш по-малко, а пък да имаш страхотно качество. Няма как да стане. При Господа е точно обратното. При Господа трябва да платиш цената. При Господа трябва да си готов да се жертваш. При Господа трябва да си готов на жертва. При Господа трябва да знаеш, че си струва. Амин! И знаете ли кое е най-хубавото? Че никога няма да си набутан. Никога няма да си измамен. Никога няма да съжаляваш. Защото ако ти инвестираш толкова, Господ е силен да ти върне много повече. Давайте и ще ви се дава тъпка на изтърсена мярка, казва, ще ви върнат в пазухата. И тук не става въпрос за пари. Само. Тук става въпрос за всичко друго, което ние инвестираме в Божието дело. Бог да ни благославя, Бог да ни дава сили, да имаме този менталитет или този начин на мислене, че всичко задейства за добро и това, което Бог е планирал да стане, никой не може да го спре. Нито духовна власт, нито политическа власт, нито печати, нито стража, нито каквото и да е. И това, което Бог е решил да го направи, той ще го направи. Може целият свят да е срещу нас. Важното е ние да устояваме и да стоим за Господа. И че завърша с въпроса на Пилат. Какво да направя с Исус, наречен Христос? Най-важният въпрос, който човек трябва да се зададе на тая земя. От отговора зависи вечността. Ако ти приемеш Исус Христос със своето сърце, ти ще бъдеш през цялата вечност с Господа. Нека Бог да ни благославя. И нека отговора на този въпрос да бъде правилния, да вземем теста и да бъдем с Господа през цялата вечност. Амин. Боже, ние ти благодарим за Твоето Слово, благодарим ти за Твоите думи на вечен живот. Благодарим ти, Татко, за това, че ти винаги довеждаш нещата до край. Дори има да има противопоставяне, дори да има неразбиране, дори да има неправилно отношение, дори да има, Господи Боже, на силите подигравки, хули, заплюване и каквото и да е. Боже, Господи Исусе, нищо не можа да спре Твоя план. Нито духовна власт, нито политическа власт, нито хора, нито който и да е, но ти доведе нещата до край. Ние ти благодарим, Боже, че завесата на храма се раздра на две, отгоре до долу, че пътя към Светая Светих е открит и за нас днес. Благодарим ти за това, че ти, Боже, си осигурил достъп на всеки един от нас до Твоето присъствие, до Твоята слава, Господи, до Твоето величие. Благодарим ти, че нямаме нужда от други човешки ходатаи, каквито и да са, но имаме нужда от Исус Христос, който е единствения ходатай. Единствения, който ходатайства между Бога, Бог Отец и човеците. Благодарим ти, Господи Боже на силите. Молим те, помогни ни да не правим компромис с нашата вяра. Каквото и да става около нас, ние да не се отклоняваме от следването на Твоя път. И, Господи, отговора на въпроса, какво да направя с Исус Христос, Исус наречен Христос, да бъде, ще отворя сърцето си за Него и ще го приема като мой Господ и Спасител. Благослови всеки един тази вечер, които са тук, тези, които гледат или слушат по интернет, където и да са. Благослови всяко едно свое чадо, Боже. И нека отговора ни да бъде да на Исус Христос. Боже, благослови ни. Помогни ни, Татко, онова, което Ти имаш за нас като план и цел в нашия живот, ние да можем да го изпълним. Господи, помогни ни да бъдем чувствителни към Святия Ти Дух, Татко. И ако трябва едно значимо дело само да направим в нашия живот, нека, Господи, то да бъде има отпечатък за цялата вечност. Благослови ни в нашето следване за Тебе и дори и хората да ни забелязват нашия живот, да не виждат, Господи, нашето отношение към Тебе. Нека всеки ден да бъде крачка към Тебе, Боже. Нека да Ти следваме, Боже, плътно, упорито, всеотдайно, до край, Господи, защото искаме през цялата вечност да бъдем с Тебе. Благословено да бъде името Ти от века и до века, велика и свята Троице.
Благодарим Ти, Господи Исусе, че Ти дойде на тая земя в плът, че Ти живя чист, свят и съвършен живот, че Ти безгрешния умря на кръста заради нас грешните, но Ти и възкръсна за нашето оправдание. Благодарим Ти и се оставяме в Твоята могъща десница. В името на Отца и Сина и Святия Божий Дух. Амин. Бог да ни благославя. В петък 18:30 е нашето молитвено богослужение. Искам да кажа, че тая седмица последно ще се събираме от 18:30. От следващата седмица, вече след Господната вечеря, ще започнем от 6 часа. Времето ще го сменят края на октомври, но вече така започва да става по-късно, така че няма да чакаме края на октомври. Преди го сменяха края на септември, не знам сега, що го промениха. Но в петък 18:30 за последно, в неделя сутринта от 10 е нашето неделно богослужение, ще бъде и откриването на неделното училище, така че те, които са родители или баби и дядовци или хора, които водят деца в неделното училище, трябва да попълнят декларации. Не знам дали има в канцеларията декларации, но сестра Марина няма ли? Значи имайте готовност тогава в неделя, като дойдете, да поискате от сестра Марина, която отговаря за неделното училище, но учебната година в неделното училище започва в неделя. Родителите или хората, които отговарят за децата, трябва да попълнят декларации за съгласие. Също до края на тая седмица е срока за записването във фора Библейското училище. Тие, които искат да се запишат, трите имена и телефона и ги оставите в канцеларията, да разберем дали ще може да се сформира курс. За сега има няколко записани, но все още бройката не е достатъчна. В неделя последно ще се реши, ако има достатъчно хора, ще има курс. Така че, които искат да се запишат във фора Библейското училище, могат да го направят. Трите имена и телефон за връзка да оставят в канцеларията. В събота младежите имат младежко от 18 часа. И в неделя, след службата, вече започват репетициите на хора. Така че, които са в хора, да знаят, всяка неделя след службата ще бъдат репетициите на хористите. Нека да се изправим сега и да благодарим на Господа. Може да дадем нашето дарение в кутията, която е вляво на изхода. И нека Бог да връща на всички тъпка на изтърсена мярка. Нека благодатта на Господа Исуса Христа, любовта на Бога и общението на Святия Дух да бъдат всички нас. Благословена вечер.
се изправя днес с истина в ръка и огън в сърца. Ще видим чудеса, ще чуем ангели на ранените, изцелявани. Истина е и аз го вярвам. Истина е и аз го вярвам. Живея за теб, живея за теб сега, живея за теб, живея за теб сега. Ще сътворим историята на тази земя. Ще занесем истината до хората. Ще продължим, ще устоим в Твоите ръце. В Твоите ръце стоим, в Твоите ръце. В Твоите ръце сега. Извинявам се, аз казах в проповедта, но нека да продължаваме да се молим за брата Сен и за сестра Катя. Направили са им операции, брата Сен още е в интензивно, тук има вътрешни разкъсвания, счупени ребра, част от дроба му е засегнат. Продължават да им правят изследвания, сестра Катя е с счупена скула, тук явно ще трябва да се храни с сламка, нещо тук в челюстта има. Така че да продължаваме да се молим за тях. Моля ви в личните си молитви да се молим, Бог да ги възстанови и Бог да помогне отново да ги видим сред нас и не само това, но да продължат да служат на Божието дело. Така че имайте предвид да продължаваме да се молим за брата Сен и за сестра Катя. Бог да ни благославя.